Да. И здравейте, хора. Днес снимам Fender God. Много се извинявам, че не бях качвал от един месец, два месеца. Много се извинявам заради това. Ще направим една томболичка, мини томболичка, за съжаление. Значи един стак Ender Pearl, 4 такива Diamond блока, 3 емералда. Какво друго? 3 емералда, нали така? Един стак обсидиан, 3 айрон блока, 1 пауър 4 флейм 1 инфинити 1 бол и 1 вотинг бикън. За да се запишете, пишете запис. Примерно и вашия ник и отделно скайп. Примерно моя, е така например. Ето, например, моя, така ще. И трябва да лайкнете клипа, да се абонирате и да, това е. Я ще ви хареса. Ай, чао!